السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Дръжните хора или против за онези хора, които не са дръжни в джамата, те говорят против така, обвиняват на тях, че такиви са и такиви са. И там той греши, и той там върши някакъв грях. Затова веднага да правите нещо против тях, защото те опетняват на джамата. Но такиви хора, които пишат така, те не пишат своите имена или пишат такиви имена, които не са правилни, и адреса също не пишат правилно. На такиви хора, които когато обвиняват, не правим нищо и няма да стане така. И когато минава няколко време, пак отново те пишат, че аз написах, досега не правихте нищо. Ако няма да прави така, това ще стане жестоко нещо. Това тази болест, който без имена пишат такива неща, те са повече в хората, които са от Пакистан и от Индия. От другия свет не обвиняват хора така никой, но от Пакистан, които живеят тук в другите държави, те имат такава болест, че напишат така без името си. Това не е нищо ново. Във всяко време има такива хора, които така пишат. Както някои хора пишат, мен по времето на втория халиф, Хазрат Муслим Мауд разияллаху анху, третия халиф и четвъртия халиф, хора такива писаха без името си и обвиняваха на другите. Втория халиф Муслим Мауд разияллаху анху, той произнася един проповед на такава обвинение, защото това да затварят устата на такива хора. Това е много важно и ясен проповед. И
гледайки на този проповед, аз ще казвам днес, онези хора, които обвиняват и не пишат своето име или пишат грешно име, най-първо, че или те са лицемери, или са лъжливи хора. Ако те са истински хора, тогава няма да гледат нищо. Те обещават, че своя живот, пари, уважение, честа и времето ще жертвуваме и винаги ще бъдем готови. Но когато мислят, че когато има въпрос за честа на джамата, тогава те скрият своите имена, че техния чест да няма страда. Който в началото е показал слабостта и може би неговите другите неща ще бъдат грешени. В Корана Бог казва, че ако когато идва някаква новина, трябва да гледате внимателно. И това всеки разумен човек знае, че да гледаме дълбоко в някакъв въпрос. Онзи, който казва и слушайки на такъв човек, веднага да не решаваме или не започва такова нещо. И първо гледаме, че кой човек е докарал тази новина, там започва работата. Първо ще знаем, че кой е той. Дали той е чист от всичките грехове, да не върши някакви слабости, да не е слаб в вярата си, да не сте, че самия беше слаб в вярата и да обвинява на другите, че такава и такива хора са. Обикновено гледаме, те обвиняват с лошия начин на другите, дали той е длъжник или не, на когото обвиняват. Тогава за някой друг те тогава обвиняват или започват да обвиняват, когато гледат, че те имат собствените неща и ще най-първо, когато гледаме дълбоко, че какъв човек е онзи, който обвинява на някой друг, дали той е вярващ или е лицемер. Когато не знаем, че кой обвинява, и тогава какво ще гледаме? Може би, ако някой пише, такава нещо пише, че ще вреди на джамата, тогава ние гледаме дълбоко този въпрос. И ако така ще знаем, че кой обвинява, както ви казах, най-първо ще гледаме характера на онзи човек, който обвинява на другия. И така и тези неща, които каза, ще гледаме дали той истина казва, да знаем, дали казва истината или не. Муслим Мауд разияллаху анху каза, че в Коран Бог казва, ако някой лицемер, лъжлив човек идва при вас и
казва обвинява на някой друг, тогава дълбоко гледайте тези неща. И след това трябва да постъпвате. Но онзи, който обвинява, те не пишат своите имена, те така грешат и така казват, че тяхното мнение трябва да бъде прият така, както те пишат. На когото те обвиняват, веднага да има наказание за него. Муслим Ауд разияллаху таала каза, че фасик не означава само грешен. Няма съмнение на арабски език. Думата фасик означава за онези хора, който е грешен. Но също казваме фасик на онзи, който е много се кара с другите. Фиск означава, който не подчинява, който излиза от границите на подчинението. Фасик означава, който не помага, който се кара и не подчинява. И така и фасик е онзи, гледайки малките слабости на хората и така той ги разказва с че са много големи и така мисли, че каквото той казва, чрез него другия да получава много наказание. Няма прошка за него. Който е много строг. Муслим Ауд разияллаху таала анху за един Ахмади казва, който беше праведен Ахмади, че няма съмнение, той беше смирен човек, но за малки неща той винаги обвиняваше на другите. Той каза, той имаше такава болест, гледайки малки неща, гледайки едно нещо, веднага казваше, той е кафир. Например, той пише, когато някой седне в ташахуд, че в дясната крака пръстите, който не прави правилно, както е заповед, който не прави така, при него той е кафир. За муслима отказва, че аз бях болен с болестта на коклите. Аз не можах да така да оставя своята крака. Преди правих, че ако Хафиз Сахиб беше жив, може би до вечера, той може да казва, че аз също съм кафир. Има и такива хора. Затова, че моите пръсти не са правилни. И така пророк, и такава нещо е против на традиция на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Ако няма вяра в сунет на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, тогава няма вяра в Коран. И ако няма вяра в Корана, тогава няма вяра в Бога. Така той ще стане кафир. Хазрат Муслим Мауд разияллаху таала анху за такива хора, които дали са праведни, той е дал такъв пример. Но онзи, който не показва своето име и е слаб във вярата си и така обвинява на другите, то е всичките значения за думата фасик, то е фасик. И онези всичките, които обвиняват, трябва да е ясно, които не пишат имената си, тяхната такава дело,
че без да казва своето име, така обвиняват на някой, това е против заповеда на Корана. Защото Коран казва, първо гледайте кой обвинява на другия. Ако там без ще подчиняваме така, както той казва, джамаат няма да има развитие тогава. Тогава цялото развитие ще изчезне. За халифа вакт и низаме джамаат не гледат каквото някой ще пише, така ще поставяме. И така няма да постъпим към развитието. Всеки ще стане и ще казва, че така да решавате както аз искам. Муслим каза, че ако ние не знаем, че човек, който обвинява, той е истинския човек, е праведен човек, и ако той обвинява на някой друг, въпреки всичките неща знаем за него, ще гледаме за него, неговия характер, и така трябва да постъпим. Въпреки че имаме доверие, че онзи, който обвинява, той има праведен и истинския човек, той не греши. Но пак ще гледаме, че защо той обвинява така. Защото никой може да казва, че аз така казвам, затова така да разбирате и така да решавате този проблем. Той казва, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, той водеше молитва. Във времето на молитва той греши нещо. Хазрат Али разияллаху анху, той правеше молитва след него. Той каза нещо, когато греши да рецитира Коран. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям не хареса това нещо. Той каза, кой ти каза да така да казваш? Това може да означава, ти имаш други много работи, за малки работи да оставиш за другите. И може да означава това, че това е работа на тези хора, които четат Корана от пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Да оставиш тази работа за тях. Муслим Мауд за онзи, който без име пише при него, че може би, че онзи, който така пише, той е голям човек. Аз да му казвам, да оставиш тези неща за другите, да се обърнеш към своята работа. Затова онзи, който пише, той не показва своето име. Затова не може да знаем, че какъв е този човек. Не може да казваме нещо на друго и друго нещо, че много винения за дръжните хора, назар и за жените. И той ги обвинявал с много лош начин. И каза, че той е такъв слаб и такъв си слабости има. На една страна той ги обвинява, който за пророк Корана и пророк саллаллаху алейхи ва саллям, които вършат против такава учение. Защото пророк саллаллаху алейхи ва саллям и учението на Корана, някой ако върши против това, то е много голям грешка. Ако някой мусулманин Коран и против Расул Карим саллаллаху алейхи ва саллям не върши нещо, не върши против учението на Исляма, това не е слабост.
И ако върши против това учение, това е една слабост. Затова онзи, който обвинява, на една страна казва, че Коран и пророк саллаллаху алейхи ва саллям, неговите учения против тях тези хора вършат. И той самия върши против това учение. Че тези условия, които той правил за това такава обвинение и свидетели, и хората не изпълняват тези условия, които са за такива неща. Истинското нещо човек да постъпва чрез заповедите на Корана и чрез традициите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. И Коран казва, че когато казвате нещо, трябва да свидетелствате. Ако няма името, как ще гледаме дълбоко? И така ще стане против учението на Корана. Затова онзи, който така обвинява, той не подчинява заповедите на Корана. Учението на Корана и да подчинявате учението на пророк саллаллаху алейхи ва саллям, това е една добрина. Трябва да помните това нещо винаги. Дали някой за себе си или под обществото, което не харесва нещо, но ако чрез учението на Корана или чрез традициите на пророк саллаллаху алейхи ва саллям е добре, тогава това не е слабост. Някои хора чрез своите характери в някакви неща те са много строги, но техните неща дали са по името на религия, те не означават нищо. Обяснявайки това Муслим Мауд каза за това за Муслим Мауд разилата анху, че един път преди много пъти казахме, че един път Масих Мауд алейхи салам със своята жена ходеше на гарата. По това време хората, жените имаха много хубава забулка. Онези хора, които бяха големи хора, техните жени идваха там в такива платки, където имаха чершефи до вагон на влака. Те дойдоха така скрити и влязоха скрити в вагон и такава хиджаб беше. И когато седнаха там вътре, затвориха всичките прозорети на вагона. И това беше против учението на Корана и Исляма. И обещания Масих алейхи ва салам, той подчиняваше учението на Исляма. Умул Муминин, неговата жена така носеше хиджаб и излишя се на разходка. И същия ден Муминин носеше хиджаб и обещания Масих алейхи ва салам с нея там ходеше. Маули Абдул Карим Сахиб и първия халиф там бяха. Маули Абдул Карим Сахиб беше строг. Той каза, че той е против. Той нямаше кураж да казва на обещания Масих алейхи ва салам. Той отиде при първия халиф, че Маули Сахиб, вижте какво стана. И утре ще имате тази новина в вестниците. Хора ще пишат, че Мирза Сахиб със своята жена ходеше на гарата. Вие трябва да казвате на обещания Масих алейхи ва салам. Първия халиф каза, че аз не гледам нещо лошо. Ако вие мислите така, отивайте да казвате. Маули Сахиб Абдул Карим Сахиб отиде при обещания Масих алейхи ва салам
И когато той се върна, той наведе своята глава. Първия халиф каза, че аз питах, че какъв отговор получи. Когато питах, че обещания Масия алейхи салам какво каза на теб? Маули Сахиб каза, че когато казах на Хазур, че вие какво правите, какво хората ще казват за вас. Той каза, че какво ще казват. Това ще казват, че Мирза Сахиб беше със своята жена и ходеше заедно с нея. Така той се срамувайки се върна. Умул Мумин носеше хиджаб, хубав хиджаб. И така, когато мъж и жена са заедно, пророк саллалаху алейхи ва саллям със своите жени така той ходеше един път пред хората. Пророк саллалаху алейхи ва саллям и Аташа те тичаха. Пророк саллалаху алейхи ва саллям първи път Аташа победи на него и втория път пак тичаха. След малко време така победи пророк саллалаху алейхи ва саллям. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям каза: Айша, тилка битилка, че както ти победи на мен, и така и аз победих на теб. И пророк саллалаху алейхи ва саллям той никога не мислеше така да върви. Това е срамота за него. И на когото ислям позволява, това не е слабостта. Ако някой обвинява на другия, това означава, че пари него, че този човек не подчинява учението на исляма. Но за онзи, който обвинява на другите, че той пише в своето писмо, че той започва да говори против, че той е от ниска раса и такива обвинения са, за който шария казва, трябва да има свидетели. Шария казва за такива обвинения, че ако гледате някой, че е гол, трябва да има 4 свидетели. И има и такива хора, които така обвиняват. Ако момиче, трябва да има 4 свидетели за против тях. Той каза, че очудваното нещо е, че такъв човек мисли за тези неща, че той също постъпи против учението на Корана и така обвинява на другите, на който Коран забранява на него. И не само забранява на него, че той също наказва на такива хора. Ако някой лъжливо обвинява на някой, този човек трябва да получи 80 удари. И шарият за толкова дал строго заповед за това, той е против за това, той заповед и обвинява на другия човек. И самия той постъпи против учението на Корана. Той каза, че гледате, първо той не показва своето име и така и той не представи свидетели. И нито аз съм свободен от заповедите на шария и така и нито обещания Масия алейхи салату ва салам. Пророк саллалаху алейхи ва саллям самия подчиняваше шария. Но такъв човек така обвинява на другите, където шария има заповеди. И трябва да има свидетели там. Трябва да постъпим така, както шария казва. Но той казва, че някой така е против Корана, на него наказвайте, не кажете нищо на мен. Той каза, че има един вец от детеството ми и така имаше много вкус от това. И когато мисля за това, усмихвам, когато бях в 5 или 6 клас, нашия учител така прави, че някои студентите, ако ще отговори правилно, то ще има по-високо място от другите. Учител питал въпрос,
един момче отговорил и другия каза, че това не е правилно отговор. На първия каза, ти дойде, трябва да дойдеш долу, и на другия каза, ти да отиваш нагоре. И първия каза на учителя, той да гледа моята грешка. Той произнесъл думата галт. Така учител го върна на неговото място и на другия каза, ти да дойдеш на нисък. И такива са тези хора, които обвиняват. Те казват на другите, че те са грешни хора, но те сами също грешат, когато обвиняват на другите. И когато те докарват наказание за някой друг, те самите вършат такава нещо, което така те получават наказание. И какво да правят, които решават? Те също починяват на шария. Ако искате учението на Корана да има над вашите глави, тогава самите трябва да починявате първо. Ако вие казвате, че други да починяват заповедите на Корана и вие сте свободни от това, това не е правилно. Аз казвам на онези, които обвиняват, че най-първо да гледате какъв характер вие имате. Онези, които скрият своите имена, скривайки своите имена, те обвиняват на другите. Че те са нищожни. И когато представят нещата, че някой човек от такава семейство, някой от ниско семейство, тези обвинения са нищожни. И онзи, които обвиняват, те са нищожните хора. Ние ще вървим под заповедите на Бога. И Бог е нашия повелител. Той е повелител на всичките хора. Той дава предприятие и когато искаме всичко от нашия Бог, тогава трябва да починяваме Бога, а не на онези, които обвиняват на другите. Както ви казах, те искат тези хора, които обвиняват на другите, че другите да получават наказание чрез шария. И на себе си те мислят, те са свободни от заповедите на шария. Сами те решават тези неща. Такива хора, когато нещата ще бъдат ясни, те също ще получават наказание чрез шария. Има и такива неща, където се нуждаем от свидетели. Ако няма свидетели, тогава това нещо е нищожно. И както Коран казва, така ще решаваме. Понякога казва, че някой свидетел лъжливо и той спаси себе си. При пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато дойдоха с такава решение, двама хора, които караха помежду си, дойдоха. Той каза, че един човек ще кълне по името на Бога. Другия каза, той е лъжлив, той може да произнесе 100 пъти, ще кълне по името на Бога. Тогава пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, аз ще решавам както Бог казва. Ако той лъжливо се кълне, тогава той е отговорен на своя Бог. Той ще накаже на него. Трябва да помните винаги, че някой ако обвинява, да не решаваме така, както той иска. Ще решаваме така, както Бог казва. Къде се нуждаем от двама свидетели, трябва да има двама свидетели. Където се нуждаем за 4 свидетели, там трябва да има 4 свидетели.
वहाँ दो गवाह, И така ще гледаме това нещо и така ще решаваме. वहाँ चार गवाह, Нашия успех е в това, че ние, както Бог заповядва, और така да постъпваме и така да решаваме нещата. हमारी कामयाबी इसी में है कि हम खुदा ताला के हुक्म के मुताबिक За своите собствената чест или другите неща, अपनी да не даваме зор на дръжните хора и на халиф, че така да решават както ние искаме. Бог नाव और तौजीहात на онези, които обвиняват, да даде разум на тях, че ако те мислят, че това е правилно, тогава с всичките свидетели те така да обвиняват, където трябва да има имената им, и тогава ще гледаме на тях. सही समझते हैं तो फिर खुलकर तमाम सबूतों के साथ И така и когато го хората гледат, उनका नाम पता भी наистина в системата на джамата има слабости, इसी तरह тогава трябва с кураж трябва да казвате тези неща и пишете. देखते हैं И така Бог निज़ाम ने за системата на джамата да даде разум и възможността, че онези, които са длъжни от халифа, които решават, когато да решават с справедливостта जमात जो है उसको भी и подчинявайки заповеда на Бога, така да решават тези проблеми. फैसला करने पे वो भी जो फैसले कर रहे हों तो इंसाफ के हर पहलू को След молитвата रखते हुए има едно джаназе. चलते हुए Първия джаназе और सुन्नत के मुताबिक е един мъченик, господин Шейх Саджид Маму Сахиб, синът на Шейх Маджид Ахмед Сахиб, जनाजा गायब भी पढ़ा който беше 55 годишен човек. शहीद का जनाजा है मुकर्रम Гулзар Хизри, मुकर्रम शेख Крачи, той живеше против несите 27 ноември до молитвата Мегриб. Той седеше в колата си до къщата си, там преострелиха на него, така той стана мъченик. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Шейх Саджид Мамуд Сахиб Гулшане Мемар в Гулшане Мемар Крачи. गाड़ी में बैठे हुए फायरिंग करके शहीद कर दिया इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि Той продаваше някакви части за завод на милене. फ्लोर मिल्स Той идваше от пазара до дома си и той седна в колата си на един мотоцикъл. Непознати хора 22 नवंबर пострелиха 4 пъти на него नमाज मगरिब के वक्त बाजार से и пак пострелиха 4 пъти на него и така избягаха там. सवार नामालूम अफराद Една आप पर चार फायर куршум в дясната част на гърдите му, जाते हुए पलट कर दोबारा चार फायर किए और मौके से फरार हो गए един куршум в крака साजिद महमूद साहब के सीने में दाएं беше и хора докараха в болницата му. तस्वीर से लगकर Оттам той बाएं तरफ отиде в Агахан и така той почина преди да лекуват на него. И така той стана мъченик. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. जहाँ से उन्हें В неговото семейство Ахмадия дойде неговия прадядо господин Шейх Фазл Карим Сахиб. Той стана Ахмади. 1920 година той прави бейт в ръката на втория халиф. Той стана Ахмади. Неговия баща Шейх Маджид Ахмед Сахиб, когато стана Пакистан, от Канпур преселил в Лахор и след това отиде в Карачи. Неговия дядо Хаджа Мохаммад Шериф Сахиб, शेख मजीद अहमद साहब पाकिस्तान बंद Джамаат Ахмадия Дели Дарваза, той беше президент и пърнана कराची में इसको прадядо Хазрат Аладин Сахиб मुकर्रम ख्वाजा मोहम्मद беше последовател на обещания Масия алейхиссалату вассалам. दिल्ली दरवाजा लाहौर के Мукаррам Мухаммад Садик Бани Сахиб आपके पढ़नाना हजरत от Калката, той е прадядо на неговата жена. Този мъченик върши училище मुकर्रम शेख मोहम्मद и много беше трудно време за него по това време. И след това той започна да продава части за заводите за милене. И Бог много сложи бъркат в неговата работа. Той имаше много голям бизнес. फ्लोर मिल्स के स्पेयर पार्ट्स की Този мъченик सप्लाई का कारोबार शुरू किया
неговия син Харис Маму Сахиб също е заместник каид и така и секретар за Васая. Неговия син след когато завърши учението, той също участвал в бизнеса на баща си. Този мъченик беше много добър човек и така и неговата дъщеря тия Сана Мубашира Сайба сега учи в Карачи. Тя има scholarship за 6 месеца в Америка. Там той завърши своето учение. Мъченик много обичаше на халифа и много силна връзка имаше с халиф. И винаги казваше, посветваше на своите деца да бъдат свързани с халифа. Веднага винаги напредваше в да дава данък закат и посветваше на своя син за своите закат. Винаги на време даваше и той в своя магазин имаше, се събираше пари за данъка закат и беше честен човек. Винаги говореше истината. Никога прощаваше на другите винаги и с брати и сестри много добър. Не ядосваше никога. Праведен и смирен човек беше. Помагаше на своите роднини. Този мъченик, имената на неговите магазини, по името на своя баща и на дядо, много добър беше със своя жена. С приятелите беше много добър човек. Не ядосваше хората, които писаха. Накратко те са тези неща. Те са неговите атрибути на мъченика. Неговата майка е много болна. И тя е толкова болна, че те хората нямаха кураж да казват на нея. Но когато тя гледа на мъченика своя син, тя каза, че няма да плаче никой. И много пъти каза на другите, че моя син е мъченик, няма да плаче никой. И неговата жена слуши. Също имаше много сила. Неговия син каза, че моя баща беше много търпелив и уповаваше само в Бога. Винаги казваше, че Бог ми е дал това учение. Толкова учение, че аз самия не мога да знам. Винаги се молеше молитвите. И някой роднини каза, много смирен и скромен човек беше. Те имаха 11 брати и сестри. Той винаги гледаше на всичките своите брати и сестри. Когато в Секър беше много трудно време, той отиваше там за много години и работеше там за джамата. Негова дъщеря каза, когато той почина, аз гледах в съня, че има много голяма градина, там много хора има. Всичките носят бели дрехи. Моя баща там той има много военни. Всички се радват, когато той е там. И тогава моя баща върви на едно място. И всичките вървят с него. И много се радват, когато гледат нейна баща. Неговата майка много е болна. Тя не може да върви. Тя гледа сън, че мъченика каза на своя майка, аз много се радвам тук и много спокоен съм. Вие не трябва да притеснявате. Той изостави майка и жена, син Харис Махмуд и дъщеря Сана Мубашира. 4 братия и 6 сестри той изостави. Нека Бог да увеличава неговото място в рая и неговите деца да вървят по неговите стъпки.
и друго джаназе господин шейх Абдул Карим Сахиб, синът на шейх Абдул Карим Сахиб, който е дървеш в Кадиян, 26 ноември 2016 година, заради той почина, беше 92 годишен. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Хазрат Абдулла Сонори Сахиб стана Ахмади, който беше последовател на обещания Масих алейхи салам. Когато последно караван дойде от Кадиян, той с болната си майка седеше в ЛКВ и неговата майка каза, че ти трябва да останеш тук и ще охраняваш на центъра на джамата с системата на джамата и на халифа. Той обичаше, уповаваше в своя Бога. За всичките неща той казва, че той е от Бога. И с жена и децата беше много добър човек. До края на живота си той вършеше всичките работи със своите ръце в офиси на Садър Анджуман Ахмадия. Той служи там. Неговият син каза в годишно събрание в своя дом. Той е докарал нещата да чисти и той каза, че аз може да почина. Аз взех 500 рупии, трябва да дадеш на него. И така обясни всичките неща. И така той почина. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. 3 дъщери и един син той изостави. Насър Вахид Сахиб, неговия син. Сега той служи в Кадиян. Трето джаназе Танвир Ахмад Лон, Насрабад, Кашмир. 25 ноември той беше в полиция, когато беше с Рабат Раба. Някои непознати хора пострелиха на него. Той е мъченик. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той е мъченик. Винаги се молеше, много добър, скромен, смирен човек. И помагаше на другите, много кураж беше и уповаваше своя Бог. И винаги даваше данъка закат. И на време даваше за своите брати и сестри. Той винаги помагаше и гледаше за тяхното учение. Съседите казват, наистина той също помагаше на съседите си. И неговите колеги казват, че той беше много добър човек и винаги беше готов да служи. Той изостави една майка, две сестри и братия, жена и децата. Нега Бог да увеличава неговото място в рая и неговите деца да бъдат винаги свързани с джамата и халифа и да вършат винаги добрини и винаги помага на тях. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.